Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, взимам думата в процедурите на едноминутните изказвания с ясното съзнание, че само след 2 дни предстои нарочен дебат за Република Македония. Неотдавна Българската либерална партия ДПС чрез своя председател изрази позицията си за конфликта в Куманово. Безспорно конфликтът може да бъде тълкуван от много страни, но той трябва да ни напомни най-важното, че преходът от тоталитаризъм към демократично гражданско общество на Балканите беше белязан с кървави етнически конфликти поради националистически идеологии, които изместиха за дълго време гражданските каузи. Единствената страна на Балканите, която успя да осъществи мирен, безкръвен преход, бе моята родина Република България, благодарение на своя уникален етнически модел – моделът на толерантността. Уважаеми колеги, единственият начин замразените конфликти на Западните Балкани да не бъдат провокирани към агресия е балансираният европейски подход. В този смисъл ние категорично не приемаме наложеният от Жан-Клод Юнкер 5-годишен отказ от разширяване, който вече дава тежък негативен психологически ефект. Не бива да абсолютизираме критерия страните предварително да са решили всички свои двустранни. Vielen Dank, Herr Kollegin Kyiuchuk. Es folgt Herr Kollege Juaristi Abauns.